На 20 той летеше с Ювентус. Спечели 4 титли от серия А, после вдигна трофея от Лига Европа с Манчестър Юнайтед и Световната купа с Франция. Но днес на 30 след допинг, десетки контузии, семейен скандал и около 15 сменени цвята на косата, Пол Погба вече сякаш е друг футболист и отдавна изгуби своя футболен дом. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. Какво става, футболни? Един специален извънреден епизод на поредицата "Какво стана с главен герой Пол Погба". Много от вас искаха подобен клип и той вече е факт. Ще се радвам да ми оставите в коментарите вашите предложения за нови епизоди от тази поредица, а и да ми напишете какво смятате за кариерата на Погба. Можеше ли да се развие по по-добър начин? Избърка ли фатално някъде французинът по пътя? За още интересно футболно съдържание се абонирайте с камбанка за канала на Футболен мозък. Можете да ме подкрепите като ударите лайк на този клип, като го споделите с приятели в социалните мрежи и разбира се като последвате Футболен мозък във Facebook, Instagram и TikTok. Имаме и група във Facebook Футболни, а под този клип има и един бутон Thanks. Съвсем скоро ви разкрих, че в средата на ноември Футболен мозък тръгва на първия си голям футболен тур. Заминавам с оператор за седмица в една от най-футболните страни в света, като ще снимаме много специално съдържание за вас, което можете да очаквате в края на ноември и през целия декември, тук в канала в YouTube, както и в страниците на Футболен мозък в социалните мрежи. За да не го изпуснете, задължително се абонирайте и пишете в коментарите за коя страна ще заминем според вас. Очакват ви много изненади, а сега насладете се на следващите минути. Не ме интересуват парите. Искам да играя повече. Искам да бъда с истински хора, които да ме обичат заради това, което съм, не заради слава или пари. Понякога ми е трудно. Думи на Пол Погба от интервю пред Ал Джазира. Само ден след като ги изрече, световният шампион от 2018 даде положителна допинг проба за тестостерон след мача на Ювентус срещу Удинезе. Мач, в който дори не влезе в игра и изгледа от скамейката победата на тима си с 3-0. Б пробата на Погба също се оказа положителна и вече го грози наказание от 4 години извън терените. Наказание, което тотално може да прекрати кариерата му, като имаме предвид и всичките му контузии. Ще се откаже ли Погба от футбола според вас? Пишете в коментарите. Докато Ювентус узнае окончателното решение от ръководството на старата госпожа, отстраниха французина от първия отбор и намалиха, меко казано, драстично заплатата му с, забележете, над 400 пъти по-малко на месец. Тоест 2000 евро на месец и 24 000 евро на година, вместо първоначално предвидените 10 милиона евро на година. Вау! През този сезон всъщност Погба влезе в едва 2 от мачовете на Юве в серия А и записа общо само 52 минути. Къде се обърка всичко? Как се стигна до тази огромна каша? Преди малко над 7 години Манчестър Юнайтед, вярвате или не, счупи световния рекорд с трансферна стойност 105 милиона евро за точно този футболист. Червените дяволи си върнаха Пол Погба, който беше юноша на клуба и направи първите си стъпки в мъжкия футбол с фланелката на Юнайтед. Когато се върна в отбора, той беше на 23. Беше спечелил 4 титли от серия А с Ювентус. Беше избран и за най-добър млад играч на предходното световно първенство през 2014. Футболни. Време е за рубриката с 3 мача с коефициенти от EliteBet BG. За прогнозите си този път съм избрал 3 двубоя в неделя вечер. А те са: Монако Мец 1-1, първо полувреме и краен резултат. Монегаските стартираха ударно сезона в Лига 1 и се намират на върха в класирането. В 3 от 4-те си домакинства до тук тимът на Ади Хютер беше изключително убедителен, с 3 победи в тях и отбелязани по 3 гола във всеки от мачовете. Нападателят Бен Йедер пък е в челото на голмайсторската листа с 5 попадения. В този двубой срещу съперник, който се намира малко над зоната за изпадащите, ще премине под доминацията на Монако. При толкова високи цели победата
победата в подобен матч у дома е задължителна. Барселона Атлетик Билбао. Двата отбора да отбележат гол. Барселона се представя стабилно до тук, но определено демонстрира слабости в отбрана, за разлика от миналия сезон, през който шампионът на Испания допусна едва 20 гола за цялата кампания. Сега каталунците получиха вече 10 попадения в едва 9 мача. У дома обаче се очаква да отбележат със силната си атака, а Билбао от своя страна ще играе основна роля в битката за местата в евротурнирите през този сезон. Наставникът Валверде експериментира успешно в атака с включване и на двамата братя Уилямс по крилата. Горосета и Сансет пък изглеждат по-опасни от всякога. Голът е резонна прогноза тук. Астън Вила Уест Хем. Първи гол за Астън Вила. Домакините са със страхотна инерция след събрани 16 точки от 24 възможни в 8 мача във висшата лига до тук. Вила играе атрактивен футбол с Унай Емери начело, а Оли Уоткинс блести с 4 гола и 4 асистенции до тук. Очаквам силно начало от бирмингамци в мача и съвсем логично е те да отбележат първия гол, а коефициентът за това е отличен. Това бяха трите ми прогнози с коефициенти от EliteBet BG. Пишете в коментарите какво мислите за тях. Връщаме се към анализа на кариерата на Пол Погба. Арсеналът от умения на Погба беше огромен. Той имаше физика, скорост, пас, мощен удар, креативност. Винаги обаче обичал да държи топката в краката си, да напредва с нея до наказателното поле на противника, сякаш по пример на старите халфове. И то не защото не може да я обработи с едно докосване. Просто стилът му е такъв. 2-3 докосвания, финт, триков пас или силен изстрел. Забравете за простичките подавания. Все пак в един момент от кариерата си Погба беше наричан октопода заради умението си винаги да има контрол над топката, сякаш има пипала навсякъде, дори и между няколко защитници. Той обича да си я мачка и да я пази. Когато отиде в Манчестър Юнайтед, той ни най-малко имаше това време с темпото на игра в висшата лига. И френският плеймейкър го разбра много бързо. С доста повече дефанзивни функции с червения екип, Погба сякаш вече не беше себе си. Сякаш не изпитваше същото удоволствие от играта. От тогава до сега, с изключение на спечелената Лига Европа с Манчестър Юнайтед под ръководството на Жозе Моуриньо, когато Погба вкара на финала, както и спечеленото световно първенство с Франция през 2018, сякаш наблюдаваме сянка на самия Погба. Дори в националния отбор обаче Погба имаше по-дефанзивна роля заедно с Канте. Позиция, която със сигурност не му допада, но той запази дисциплина и стисна зъби в благото на отбора. В един от малкото пъти, в които го е правил. Защото каквото и да си говорим, Погба е по-скоро индивидуалист. По време на кариерата си той не играеше толкова за отбора, колкото градеше бранда, наречен Пол Погба. При завръщането си в Юнайтед дори каза, че трофея от висшата лига никога не му е бил цел, а по-скоро се цели в златната топка. Освен стилът на игра и индивидуализма, можем да добавим като фактори екстравагантността на Погба. Всичките прически, скъпия лайфстайл, постоянните пози за снимки в социалните мрежи. Всичко това в един момент започна да дразни до голяма степен традиционните фенове на футбола. Някой път изглеждаше сякаш гледаме New School хип-хоп звезда, а не спортист. Добавяме и постоянните проблеми с контузиите. Първо глезена през 2019-2020, после сухожилие през 2021. Изобщо грешка ли беше преминаването му в Юнайтед според вас? Пишете в коментарите. През лятото на 2022 Погба потърси себе си с ново завръщане. Този път в Ювентус, след свободен трансфер. Феновете нямаха търпение да го видят в действие, но в Торино контузиите го мъчеха още повече. Първа операция на коляното, а после серия от мускулни проблеми. Погба тъмън се завръщаше в игра. Феновете на Юве точно повярваха, че той ще бъде един от лидерите на отбора през новия сезон, а ръководството вече виждаше джакпот в негово лице и бам! Французинът пак е контузен, но пък винаги готов да бъде модел я за новия екип за сезона, я за мърчандайз, я за някой друг пост в Инстаграм. Юве сякаш си взе талисман или манекен. Искате още фактори за спада във формата на Погба?
Ето ги и тях. През март 2022 преди да напусне Юнайтед се твърди, че е бил отвлечен близо до Париж от маскирани мъже с автомати, поискали 13 милиона евро от Погба, по милион за всяка година от кариерата му, а той дори се е опитал да ги плати, но е бил блокиран от банката си. За щастие французинът се измъква невредим от цялата случка. Само 4 дни по-рано пък Погба става жертва на кражба с взлом, извършена докато двете му малки деца са в къщата му. В Торино полузащитникът също е бил жертва на сплашване и рекетиране. През миналото лято по-големият му брат Матиас също реши да цоца пари от Погба, който така или иначе винаги е влачил със себе си цялата група от майка, братя, приятели. Това обаче не попречи на Матиас да пусне видео, в което обеща ексклузивни разкрития за брат си и обвини Пол Погба, че, забележете, плаща на някакъв си африкански шаман по 100 евро на час, за да кълне постоянно Килиан Мбапе. Да, вероятно се питате какво чухте и аз съм в шок. Погба отговори, че се консултирал с подобен шаман, но за контузиите си, а не за да праща тъмна енергия към Мбапе. Там дори не ми е ясно дали въобще е имало конфликт. Сигурно. Бяхте ли чували за тези случаи извън терена с участието на Погба? Какво мислите за тях? Пишете в коментарите. Парите променят хората, каза Погба в интервю. Могат да разбият семейство, могат да създадат война, добави халфът. Да вникнем още в детайли в изявите на Погба през последните няколко години. Още когато се присъедини към Ювентус, много журналисти и фенове изразиха съмнения, че французинът може да бъде това, което беше с черно-бялата фанелка. Защото тогава му беше една идея по-лесно с играчи от световна класа, около които той растеше. Този път трябваше да бъде обратното. Пол Погба да бъде лидерът и да учи по-младите. Не се получи. Както споменах малко по-рано, едва ли когато чуете отборен играч, си представяте точно Пол Погба. Добавяме и всичките му контузии, докато беше в Манчестър Юнайтед и се питаме защо въобще Ювентус реши да си го връща през лятото на 2022 и да му плаща космическа заплата. В последните си 3 сезона в Манчестър Погба беше аут от терените заради травма в 8 различни случая. И историята продължи в Юве. Изпусна много мачове на старата госпожа, както и световното първенство в Катар. Преди тези общо около 50 минути през този сезон, Погба записа едва 10 мача през миналия сезон за Бианконерите, в които игра 160 минути, т.е. сумарно под 2 цели мача. И въпреки, че през цялото това време със сигурност Погба се е подложил на много физиотерапия, рехабилитации и здрава работа в фитнеса, търпението на феновете и на треньора Макс Алегри се изчерпи тотално. Това търпение по никакъв начин не беше подхранвано и от предизвикателния стил на Погба и многото публикации в социалните мрежи, демонстриращи, че сякаш Пол си живее доста добре и извън терена. И футболът ни най-малко не му липсва. Пример, негова публикация на 27 декември с снимка на ски писта, някъде там между всичките му контузии. И въпреки всички тези фактори, Юве продължаваше да вярва, че отново ще види онзи Погба. Той се включи в игра срещу Болония и Емполи през този сезон, сякаш да захрани тези надежди. Поне за кратко. Но сагата с допинга разруши и последните искри надежда. Онзи Погба е отдавна погубен. А дори да иска клубът, е невъзможно да го продаде в момента. Днес 30-годишният Пол Погба успя за няколко години да отведе кариерата си от световния връх до евентуален позорен край. От един от най-интересните и нестандартни футболисти до забравените и безлични играчи. Брандът Пол Погба е развит, но колко дълго ще бъде помнен футболистът Погба. Футболът е много красив, но е жесток, е казвал самият Погба. Хората могат да те забравят. Можеш да направиш нещо страхотно, а на следващия ден да си никой. И да, той е усещал това доста пъти. Но в играта ли е вината? В феновете ли? В феновете му? Не мисля.
Всички те очакваха възраждането на кариерата му. Възраждане, което сякаш никога няма да видят. Не знаем дали Погба е виновен в сагата с допинга. Със сигурност не носи и вина за многобройните си контузии. Може и да не заслужава скандалите около себе си. Можем дори да оправдаем непостоянството му в изявите в Манчестър Юнайтед с треньори, отбор, ръководство, мал шанс или каквото друго решите. Погба обаче си остана един от онези играчи, които сякаш блестят само когато решат, а не когато другите очакват или изискват от тях. Поведение присъщо на някои представители на новото поколение футболисти. Погба се превърна в олицетворение на един от онези лъскави камъни, които слага на ушите си. Качествен, скъп, но без особена приложимост. И така, всички тези фактори го превърнаха от една от най-ярките звезди в световния футбол в един от многото. Като игра той всъщност никога не се е вписвал в стила на съвременните халфове, но сякаш точно това го правеше специален. Амалгама между магията на терена, присъща на онази от 90-те и началото на този век, годините през които Погба е израснал, и поведение от модерните времена, годините в които той стана звезда. Свободолюбив, екстравагантен, цветен, забавен, но и носещ онази комбинация от елегантност и финес, когато боравеше с топката. Готов да поеме отговорност, да овладее, да финтира, да стреля. Сякаш искаше топката само за себе си, да прекарва колкото може повече време с кълбото в крака под светлините на прожекторите, пред погледите на феновете. Но личността на Погба извън терена сякаш победи тази, която ви описах току-що. И тази картина днес остана само и единствено далеч в спомените му.